Римляни, 13 глава. Всеки човек да се покорява на властите, които са над него, защото няма власт, която да не е от Бога. И колкото власти има, те са отредени от Бога. Затова, който се противи на властта, противи се на Божията наредба, а които се противят, ще навлекат осъждение върху себе си. Защото владетелите не причиняват страх на добротворица, а на злотворица. И тъй, искаш ли да не се боиш от властта? Върши добро и ще бъдеш похвален от нея, понеже владетелят е Божий служител за твоя полза. Но ако върши зло, да се боиш, защото той не носи на празно меча, понеже е Божий служител, мъздовъздател за докарване на гняв върху този, който върши зло. Затова нужно е да се покорите не само поради страх от гнева, но и заради съвестта, понеже по тази причина и данък плащате. Защото владетелите са Божии служители, които постоянно се занимават с тази длъжност. Отдавайте на всички дължимото, на когото се дължи данък данъка, на когото мито митото, на когото страх страха, на когото почет почета. Не оставяйте на никого длъжни в нищо, освен един друг да се обичате, защото който обича другия, изпълнява закона. Понеже заповедите, не прелюбодействай, не убивай, не кради, не пожелавай, и коя да е било друга заповед, се заключават в тези думи. Да обичаш ближния си, както себе си. Любовта не върши зло на ближния, следователно любовта изпълнява закона. И това вършете, като знаете времето, че часът е вече настанал да се събудите от сън, защото спасението е по-близо до нас сега, отколкото когато повярвахме. Нощта премина, а денят наближи. И тъй, нека отхвърлим делата на тъмнината и да се обличем с оръжието на светлината. Както в бял ден, нека ходим благопристойно, не по пирове и пиянства, не по блудство и страстолюбие, не по крамоли и зависти, но обличете се с Господа Исуса Христа и не се грижите за страстите на плътта.